Здравейте на всички, аз съм Виктор Геймър и добре дошли в това видео, което се под името втора стъпка, в което ще говорим на различна тема в поредицата 5 стъпки за 5 различни теми. 5 стъпки, 5 различни теми, не знам защо се казват стъпки, но няма значение, това не е важно. Важното е какво ще кажа. Да, хора, нямаше видео от един месец, чак първа стъпка, която беше преди цял месец мина, а казах, че ще се завърнем. Обяснявах там, повтарях, лъжи, от всякъде лъжи. Нищо не завърнахме, отново сме тук, след цял месец. Вече каналът ми е на 8 месеца. 8 месеца, колко видеа има? 12. Не е достатъчно, със сигурност не е достатъчно. Някои хора правят милиони за това време. Пък аз, какво? 34 абоната. 34. Аз съм доволен и на 34. Но все пак абонирайте, за да стигнем 100 абоната до началото на лятото, защото през лятото ще има толкова много видеа. Ще направим стримове, ще правим шортове, видеа. Да, като виждате, играем с Бойда Геймър, обаче той няма да каже и думичка в това видео, само аз говоря. Мое си е видеото, аз говоря. Може да има видео и с него. Ходете да му спамите да има видео с мене. Ходете да му спамите. Ако има някой, който въобще не гледа оттам, смисъл, аз знам, че всички вие сте оттам. Въобще има ли някой, който да ме е намерил преди да е намерил него? Има ли някой? Ако има някой, да се обоснове в коментарите. Като цяло, хора, абонирайте се, харесайте, защото ако съберем 10 лайка, ако събереме, ще направя сетъп тур, ще направя видео, в което да има сетъп тур. То няма да е само сетъп тур. И, да, надявам се да подновим графика. Скоро може да има категоричен график, не знам колко скоро, но някой ден, някой слънчев хубав ден, мога да ви кажа категоричен график, който да изпълнявам без оглушки, без промени и без забавяния. График, който да изпълнявам винаги, който да знаете, че ще го има, който да не се променя. И така. Ими хора, това е втората стъпка. Няма какво повече да ви кажа, чакам следващото видео, което не знам след колко години ще е, но се надявам да не е след толкова години, колкото беше това. Така че абонирайте се, харесайте, това беше от мен. Аз бях Виктор Геймър. Чао!